Здравейте, аз съм Operation Deadly Scam и днес ще ви покажа как да си направите един летсплей. Стъпка 1. Избери игра, която никой не е играл. Която никой не знае, че съществува. Игра, която е толкова рядка, че не може да се намери в интернет. Игра, която си струва всеки лев. О, Майнкрафт. Чудесен избор. Стъпка 2. Сега като си избра играта, която никой не играе, е време да си изберете софтуер за запис на игри. Има много софтуери. Например, Fraps, Nvidia Shadowplay, AMD Gaming Evolved или OBS. Отиди в Google и провери за най-добри софтуери. Какво намери моето дете? Бандикам. Нали знаеш, че може да снима само 10 минути и че качеството е като на турски анцук? Стъпка 3. Включи си играта, в този случай Майнкрафт. Започни с мултиплеер. Приготви си бандикама и натисни червеното копче, на което пише рек. Ще те изчакам да го запишеш. Я дай да видя клипа.
Браво! Прекрасен клип! Следващият път направи клип, в който пиеш бели. Стъпка 4. Направи си канал в YouTube. Кръсти си го с оригинално име, например XX Minecraft MLG Player XX. Стъпка 5. Качи си аутисткия видеоклип. Натисни качване. Оттам ще качиш клипа ти. Ще те изчакам да си надпишеш глупавия клип. Дай да прочета. Писал си на латински. От тук разбирам, че нещата не отиват на добре. Майнкрафт оцеляване епизод 1 началото. Избрал си най-небаналното заглавие от всички възможни заглавия. Дай да прочета описанието. Здравейте, харесайте, абонирайте се за мене и коментирайте клипа, защото съм търсеща внимание. Благодаря. Прекрасно описание. Пълно е с истина. Нека да видим маркерите. Майнкрафт. Добре. MLG. Още по-добре. Bust Play in Minecraft. 1000 хикса. Началото. Прекрасни маркери до тук. Началото. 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 Любимия ми маркер. Аз не съм банален. Ха-ха-ха-ха. Изобщо опитал ли си се? Много съм добър. Казвам се Пешо. Обичам обувки. Боже, Господи. Дано това е стъпка 6. Наблюдавай лайковете и прекрасните коментари. Готов си да бъдеш летсплеер. Не дай слушай хората, които казват, че клипът ти не струва, и им кажи, че са тъпи или че грешат и че ти си винаги прав. Гордея с тебе, че направи такъв прекрасен клип. Честито! Късмет! Внимание! Всичко в този клип е сатира. Не дайте приемайте клипа на сериозно. Ако сте на 5 години и играете Майнкрафт, честито на вас. Не съм против това. Само се излагате, като спорите с мен защо Майнкрафт е най-готината игра на света и че аз греша. Моля ви, разсъждавайте. С мозъка си. Не с вашата майнкрафтска логика. Благодаря за разбирането.